Здравейте хора, в днешното видео ще играем FC Mobile. Виждате отбора ми е 76 по овъралда. И в днешното видео ще го направим 111. И сега някой се чудят как от 76 ще стане 111. И много простичко. Просто може да има някакви играчи, но не знам. И днес видео ще ви покажа как ще си го направя. Сега нека така да остане. Сега ще видя има ли някакви нови неща. В евента. Има фри, да, взема го. Ето тук е ли заразо? Следващия пакет. Не, макса е 5000. От 5000. О, да. Всъщност мога да отворя за 5000, но не знам дали ще ни даде нещо хубаво. Четири 150 и още малко имам 10 000 и ще отворя пакет. Надявам се днеска да го отворя, ако няма да е днеска. Други ден. Да. И продължаваме. Всъщност имам 700 милиона коинс. Както някои сега ще видят. С тия 700 милиона, мога да си купя някакъв и него мога да продавам за. Сега започваме да нареждаме нашия отбор. Сега накам слагам легендарния 114 Кол Палмър. До него Жоао Маутиньо. След това Дерун, място на Зайрен Мари. След това Гонзалес. Напред на нашия двор ще е Ларсън 111, който го взех много лесно. Замброта ще стои на левия бек. Централния защитник 110. Сега вратарчето 109. Сега тук слагаме и Ембапе го слагаме на лявото крило. Сега нареждаме резервите.
Да, ето. 111 лова работа. Сега, дали да пробвам едно нещо. Не знам дали ще стане. Няма стане. Пак става. Обаче искам да видя дали колко играча може да извадя, за да ми стане. Какви позиции? Кам, само кам. А дори има какви позиции? Не, какви периферни позиции има? Добре. Това ме интересува мене. Details. Не. И ми значи да сега ще е така. Аж дали Жоао Маутиньо... Що? Няма Жоао Маутиньо да го продам. Десет хиляди такива! Жоао Маутиньо, не го скажат. Не е най-силния. То отбора ми пада 110, ама какво като? То са Жоао Маутиньо. Сега, първо отварям пакет в стора и после онзи пакет. Сега, хора. Тук става напрегнато. Кой игра ще ми се падне? Има 110-115 играчи. Стой 15, Ибрахим! Хора, спирам камерата. За малко. Сега отивам пак в стора. Отварям пакета за 3000 джема. Следяваме да ни се падне нещо хубаво. Опа. Не се си пънц. Отваряме 3000 джема. Отваряме да видим.
Белгия. Лама. Бати изкама. Поне имаме 10 000 от уния. И се надявам да нещо хубаво, хора. Отварям го. И надявам се да ми се падне нещо хубаво. Аре, що бъгва, бе? Аре, маха се от стора. Идеме в екстра тайма, хора. Това ни е, може би, последен път, който отваряме екстра тайм. Надявам се нещо хубаво да ми спадне. Моля те, нещо хубаво. Сега ще видя кой искам. 107 до 111. Някаква 107 ми дай. Пак ще се зарадвам. Обаче, която да използвам. Брат, не само 107. Дай ми някаква хубава карта, брат. Дай ми от тия новите. Според мен ще има от тия новите. Ама 107 е макса. И 107 111. Добре, не се продава. Не за всъщност за Exchange може да, обаче не да се продава Exchange, ами такова. Даже 11 000 имам. В момента на истината. Няма да гледам. Стоя къде? 108, 109 Видич! 109 неманя Видич! О май гад! О май гад! Ей, това искаме! Ей! Ей, това! Ей, за това! Благодаря ви! Ей, това исках! Ей, това исках! Сега да видя локаута. Ей, това исках и ей, това. Сега видим локаута. Сърбия. О май гад, де да се продаваше, брат? О май гад. Сега ще ми влезне в отбора. Но преди да влезне, ще го направя на ранкъп левел. Имам 5. Ще го направя на 111. На 112 по-скоро. О май гад, хора. Аз не мога да повярвам. Буквално не мога да повярвам. И чао от мен, хора. До нови срещи.